Много интересно е посланието, което моята баба ежедневно ми каза. Спри да занимаваш с политика, това е мръсна работа, спри да се занимаваш с политика, това е за други хора. Истината е, че политиката е за всеки един от нас. И докато от 18 годишна възраст нагоре човек има право да гласува, то всъщност той в целия си съзнателен живот на практика е обект и адресат на определени политики. Това дали ще има униформа в училище или няма да има униформа. Това дали за него ще има детска градина или ясла. Това дали за неговото дете всъщност ще има достатъчно помощи за започване на учебната година. Всичко е политика. И докато ние ежедневно на база казваме, това не ме интересува, това е извън нас, всъщност най-ужасяващия пример, който давам, за съжаление е много неприятен, е именно, че корупцията убива, е смъртният случай на Черни връх, което две млади момичета, които най-спокойно се седяха на червен светофар на Черни връх, всъщност станаха жертва на един човек, който очевидно имаше политически чадър и всъщност очевидно, който вследствие на години корумпирани практики стоеше на свобода и абсолютно безпардонно караше автомобила си, да не говорим, че се оказва впоследствие, че и полицай беше в него с автомобил, което за мен е абсолютно